Здравейте, аз съм Калин Велчев, ваш екстремен вожд в предаването Fire Stage по Box TV. Здравейте, аз съм Еди от Dead Frequencies, а вие гледате Fire Stage по Box TV. Казвам се Георги, аз съм от Expectations, гледате Fire Stage. Здравейте, аз съм Мишо от Резервен План и Fire Stage в този момент влиза селенски скок във вашите телевизори, пазете се. Ние сме Мелек, гледайте Fire Stage, за да не останете сами. Здравейте, аз съм Иван от Redown, а вие гледате Fire Stage. Кога? Всяка неделя от 22 часа, както и повторението ни в сряда от 23 часа. Гледайте ни, започваме!